прав път. Какво му минава? С кой мига, бе? Child Build Request. Кажи, бе. Кажи, бе. Как караш 28 по Макларен, како правим пауъра, бе? Какво правим пара, бе? Аре, бе, заставя, бе, мишка. Да ме направата, бе. Заставя, бе. Оле, оле. Това направо само себе майката. Готов ли си да ми издадеш емката? Стай. Даже ети малко преди нас ще вземеш ети. Вземи. Не ми трябва. Ще виж сега, на третата битка тръгвам. Давай. Оли! Какво направи това, бе? Мамата ми ба. Те, бе, на двамата не е ден днеска.